Американски опит при сеитбата на земеделски култури, или иначе казано, ще ви запознаем с лидерите при сеялките. Предназначена за редова сеитба, за окопни култури, като царевица, слънчоглед и така нататък. И още, ще ви заведем в града на любовта, Париж, за да ви покажем новостите в агроиндустрията. Висок капацитет и по-бързо събиране на реколтата. Мисията възможна с новия хедър за жътва на царевица. Аграрното приключение започва в 13 часа и 30 минути на 26 март.